И сега бързо към Благой Бекриев, за да завършим с ведро настроение, въпреки така опасното време на места в страната, което предстои през уикенда. Откриват зимния сезон в Пампорово. Благо, бързичко да чуем. Здравейте! Истинска зимна приказка е тук в Пампорово. Сутринта бяхме посрещнати от мъгла, но в момента вали доста силен дъжд тук в района. Виждате, намираме се до най-новото съоръжение. Това е 6-седалковия лифт, с който ще бъде открит днес сезона тук в сърцето на Родопите. Истинска зимна приказка по пистите в Пампорово. Рай за ски любителите и сноубордистите. Натрупаната в последните дни снежна покривка и допълнително произведени изкуствен сняг дават възможност на ски-зоната да отвори. А истинските любители на зимните спортове са дошли по-рано от официалното откриване днес. Откриването на ски-сезона ще е днес в 15 часа. Тук ще присъства и министъра на туризма. Освен в Пампорово, днес се открива и ски-сезона на Боровец. Специално за откриването цената на лифт картите ще са на промоционални цени, като картата на Пампорово ще е 5 лева, а на тази в Боровец ще е 1 лев през целия ден, но само за днес. Утре се открива и ски сезона в Банско. Виждате колко много вече тук скиори има на самата писта. Пак казвам, това е най-новото съоръжение, с което ще бъде даден старт в Пампорово на ски сезона. Още подробности очаквайте в новините ни. Много благодаря, Благо, за тази информация. Много е красиво наистина зад гърба ти. Виждаме и пистата в Пампорово. Уважаеми зрители, с тази картина слагаме финала на днешното предаване. Очаквайте ни, щях да кажа.